Вече записваш. Сега като махна да кламата, чакай, квадата къде е? Квадата къде? И той. Кой квадрат? Еми, ти е къде? Ще говориш ли нещо или само ще играеш? Ще говоря. Добре, значи така не е. Стига, бе! Махни се, гадня такъв! Махай се! Дай назад! Дай назад! Вале толкова направо! Направо! Скадах при хета. Те някак се бъдват кухната. Аз помагам ли? Аз по някакъв начин ви... Изчакай! Изчакай! То още ми помагаш. Заклещих се. Вау! Напал аз отидох. Бих. Фамат. Заставя, пичове. Остава бе на камата, леди. Камата искате. Какво искате вие от мен? Какво искате я от мен? Не искам в реката, тая река ще бъде отвърна там. По някакъв начин тази бъдете не помнят. То да се махам.
Мамо, мамо, с тези животинските игри, с тези и с колите много ти харесвам. Пералнята е на плътно. Плътно. Пералнята се изпобя. Някакъв добър начин. Това беше много готин. Как изведнъж направи такова нещо и се наш Орле Байко, това ме пуча. Орле Байко. Колко пъти почаках това. Махайте се коли. Махайте се. Аз ми. То бута на мен и минта. Суда бутай. Искате. Не, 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 не. Спита да стане някакъв угол. Бък. Не, да стане бък. Що ще стане бък? Бък, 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 бък. Десни ще стане. Гомен бък. По-бързубен. Бъгът ти чака. Бъгът. Тук става голям бък. Нищо успявам, дайде. Успях. Мисли си, че да го заспадам. А по някакъв начин... Ти ме... Какво става тук? Какво става в тога? Какво диха за сколи? Къде дойдоха? Дойдоха от тазите коли. Дойдоха от тазите игри. Какво ти кажа аз? А по някакъв начин не мога да бъдам. Може да блъскате лампата. Ето, може да блъскате. Тя, виж, тя не боже. Знае, тя не боже. Тя, искай се, боже. Боже. Това, чакай. Да, на лаптоп. Чакай. Оле, къде излизам? Оле, това като заговорих. Аз на пъче го нося това. Аз къде те нося? Thank you.
Άρα, κάθε γάσης κατοίκητε απολύτσκητε κάπου πόζο, πού πόζο πες τα σας ακούσει. Ας ξεπάθω. Ας καλώ πάω στο μέντο. Ας μπόσκω να σιάχνω. Ας καλώ πάω στο μέντο. Ας μπόμεντο πάω δύο κλίπ. Какво става? Защо в момента моят герой се пробва? Герой, моят човек с тая кола. Защо в момента не можеш да кава? Оф, няма да отива. Хайде подопитава да отива. Съм да знам някакъв пик. Който става? Даже два божества да бъдат. Те чакат. Какво има тук? Тудумдума. Тук лампичка. А, просто пусна. Нещо пусна. Аз какво става? Аз с под-та глава от. Нещо час е с 3 км в час в тази навятото, как чак и дала се, искам да се бълди се. Чакай, къде да се бълди се? Къде да се бълди се? Как да се? Иди съм... Два човни. Айде паси на лъгото. Тук е... Какво е това? Не. Не. Иди за си. Не ми пирай, това е това, че ще не искам, аз забравих. Къде там ти си не е? Да изчезвам, как да изчезвам? Как да изчезвам, забравих? Забравих по някакъв. Чин. Аз съм син. Аз съм твоя бодба. Това питаш. Бодба ти е кананаса. Аз се пойди са колата. Не се чути. Аз съм... В тая лампа, що са? И що са сложи лампата тук? Аз на края на играта ще падна и... Аз ще е кто, що бъде? Аз ще е кто, що... Аз вас бити бяха червен. И ти си червен, пък аз си бити за вас. Аз съм... Това може да се махне от мен. Може. Как да станах така?
момента не искам да ставам овчо с нъпка в хълбата. Не е станала от бабница още. Ей, не става да ми се. За какво? Каза става да се стан. Момента там. Така. Аз пъти бях червен. Сега съм офета го синят. Купай бе бич. Какво светка шваната? Това не е там не са. Вие в момента знаете и това е свето. Светката в албата е. То си не го даже тук не става тъмно. Даже тук. Момента стига вече. Момента мога да блъскам четърите. Сама се притеснявам. Уоу! Маля, това беше толкова яко. То се обърнало, човек. То се обърнало. Тогава Светка ще фарвате. То се починал. Ох, путаш, то се починал. Някакви хора са починали, бе. Вие не разбирате какво почиваме. Починеш. Умреш. То човек се починал. Почина. Умря. Това, че той умря. И във герой умря. Аз въгна знаха и ти по някакъв начин ме питаш. Добре, айде ще се бъдам. Къде отиваш ти? Тоест, къде отивам? Тоест, да те следвам. Виж къде отивам. Той, аз ти не ми трябваш в момента. Аз търсах в момента белият. А къде това е готово? Свет, това не е тук. Това е тук. Не. Боже, падна. Добре. Падна. Тоста хамалаците. Тоста хамалаците ли чува. Аз към се блъснам отзад. Ам съм се блъскал отзад. Това се блъснал отзад. Не съм блъснал отзад. Искам да се блъснам отзад. Сега се кацка сега. Се блъскай отзад. Къде отчива на бургер кидо? Толбеля на бургер ли отчива този път? Тост на бургер. Вирно, тост къде отчиваш бе? На приятеля ти ли отчива? Къде отчиваш? Тост къде отчива бе? Да ядеш палачинки ми спърш. Тост къде отчива? Тост къде отчива? На палачинки ли идва? Тост къде идва? Вие къде учивате? Всички пъдох да учивате на бургер, на хамаласата и на палачинка. Така ли? И на приятел. Бора се така на фигата и то да бе дърт. Е по-друг, да учетам бургер на пятера ви. И на хамалаците на палачинка, така ли?
Къде? Някой на балачи. На балачите. Някой иска на балачия. Искаш ли на балачия? Не. Окей, този. Вие съди се поди с това е странно. Чина хамалата се личаш. Тоест някак си, някак си, как, мамо, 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 колите как, как се напълниха в коли в този град тук, а? Как се напълниха с коли? Пятай да ти не отиваш, а? Изчезна! Мамо, някой по... някой ги пуска да играе, пък някой изчезват. Изчезват. Да знаеш. Какво е това за панелното нещо? Какво каза ти за панелното нещо? Панелно нещо. Какво е това за панелно нещо? Какво? Налочи. Отида близо. Това е какво ми интересува. Това е някакво нещо. Това са бърне му нещо. И ми е класно. И ми е забавно. Не ми е забавно. Не ми е забавно. Не ми е забавно на този път. Този път не ми е забавно. Не ми е забавно на този път. Топът аз, бабо, аз... Аз на бабо сблъсках всички коли. Аз ги сблъсках с парачета. Ти какво прави, бич? Нов ли си? Бич, бич. Какво прави, гледо? Зови. В момента той я умря. Аз в момента умря. Той в момента почина. Той, ти си почина, ти почина. Умря. Умря. Кой още умрял? Видим. Не, не, реката, реката, не. Не, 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 не. Не, не, ти не искам да. Вие, вие по някакъв начин. Мисля, че е тези. По-скоро това с месото и новото място пика. Пика. Какво момента хора? Какво момента хора? Аз по някакъв начин не мога да бъда нищо. Нищо не мога да бъда по някакъв начин. Това беше краят на играта. И то се обърна. Това беше крат на играта. Чао, чао. Чао, чао.